Карпарчевич. Това са хора, които отиват в Рим и поставят политическата цел да се помогне на България да се освободи от мюсюлманския режим. На практика, преди създаването на националните държави, основният принцип на деление е религиозен. Да, и за българите ги водят като българи, гърци, всички са са християни. Те са християни. И са жители на Румелия, т.е. на Византийската империя, назовавана от турците Рум. Нали? Територията Рум-Румелия. Кое е по-важно обаче? Къде отиват българите от Чипровско, от Никополско, т.е. тази смесена група от българи-католици? Първо те отиват в западната част на тогавашно Влашко, на днешна Румъния. Но вече в началото на 18 век те се преселват в тогавашната Австрийска империя, в района на Банат. И получават специални привилегии, като те са известни като едно много трудолюбиво, много талантливо население. И формират няколко общности, като най-известните са Винга и Бешенов. Винга, това е центъра на чипровските българи, а Бешенов е центъра на така наречените палкени. Те и до днес на павликяни, които се самоназовават палкени. И тези българи от началото на 17 век до освобождението живеят като една доста силна, доста задружна общност. И как се съхраняват? На практика те се съхраняват първо чрез добра икономическа интеграция. Те получават специални права на колонисти. С права да имат своите църкви, да осъществяват своите служби, икономически права, права върху територии. Но тогава, когато се създава българската национална държава, т.е. това е повече от 200 години след като те са се изселили от своята родна земя, се създава едно движение за връщане в родината. Тоест емиграцията не е еднопосочен път далеч за винаги. Оказва се, че това е и път връщане назад към родината, както те казват, на своите дедови, на своите прадеди. И тогава в северо-западна България... Но когато вече България е свободна. Когато България е национална държава, когато тя отново възвръща своята независимост, тогава започва едно голямо движение към заселване в българската политическа територия след своите. И в северо-западна България се създават група от селища, от тези така наречени вече банатски българи, които носят своите специфични черти. Подобна съдбата е на източно-тракийските българи, които малко по-късно в началото на 19 век тръгват пак на север и пак минават Дунава, за да съхранят своята идентичност, за да оцелеят, да намерят по-добри условия на живот и същевременно да се запазят като българи. Да. Причината е съвсем там, понеже 19 век не е толкова далеч. Да. Края на 18 и началото на 19 век знаем големите кърджалийски размерици, когато десетки, стотици села в източна Тракия, в Тракия са опожарени, разорени от кърджалите и те търсят оцеляване, бягайки на север, но тъй като още няма българска държава, България още под турска власт, под турско робство, те преминават Дунава и търсят убежище далеч на север. Просто разкажете, вие поне сте посетили, знам, че сте проучвали тези райони, правили експедиции. Е добре да разкажете на нашите зрители ваше впечатление, тяхното не само изселване и как е станало, по-скоро какво е тяхното чувство към България. Как се чувстват тези хора? Как виждат те България? Какъв идол, какъв кумир е за тях? Много интересно, изключително интересно. На практика и втората емиграция на българите в границите на Руската империя, нали, на една православна империя, това е фактически една от целите на емиграцията, освобождаване, така отделяне от една османска империя, промяна на религиозната ситуация и съхраняване на своето етническа същност. На практика това, което се случва е, че те са отново заселени много организирано от Руската империя в териториите, които са завладени от Османската империя. Значи, Руската империя има абсолютно практически цели да засели тези опразнени от мюсюлманите територии с едно активно стопанско и християнско население, като това не са само българи. Там има и гърци, там има и хора преселени от Полша, там има и евреи, има и немци. На практика доста пъстро
население от европейски произход. И това, което е важно, че българите се заселват общо взето на етнически принцип. Те формират колонии с села, които са определени села, които са дошли от България. Ще спомена селата, където аз съм била. Отидох първо в село Кортен и Твърдица. Кортен е близо до Нова Загора днес, а Твърдица е близо до Сливен. Твърдица днес е град. Това са и днес едни големи български села, изключително добре уредени и красиви. И когато пътувате нататък, моментално усещате кое е българското село. Защото то е най-чисто, с най-хубави къщи и най-добре подредени улици, където има плодни дървчета на тези улици. Да не говорим как са подредени дворовете, какъв чист архаичен български език се говори в тези села. Но по-важно е друго, как ви посрещнат. Те казват, вие сте нашата родна българка. И винаги, когато се представят, те казват, аз съм чист българин или чиста българка, аз съм българин по род. А това са 5-6 поколения назад. Но как се съхраняват? Първо, как се съхраняват българите в рамките на Османската империя? Типично за българите, като християни, и не само за българите, също от нас и за сърбите и за гърците, това е спазването на така наречената селищна брачна ендогамия. Тоест, женитби вътре в християнската общност на първо място, но наред с това и в рамките на своята, на българската, на гръцката, на сръбската общност. И по тази причина, когато се говори за християнска вяра, много често тя се определя като българска, гръцка, сръбска. Тоест, християнската вяра е етнически определена. Тази ендогамия, т.е. бракове вътре в селските и градски общности, но на принципа на махала вече, защото градовете са с пъстро етническо население, се повтаря и в селищата, които се формират в рамките на Руската империя. Тази характеристика на поведението на българите се отнася и за банатските българи. И виждате как поколения наред тези хора не само се женят в рамките на селището, а когато селищата са малки или, да кажем, са смесени. Има селища като, да кажем, едно Кирсово, където живеят българи и гагаузи. То днес е в рамките на Гагузската република. Тогава, да кажем, се осъществяват бракове с съседни български селища. И което е по-интересно, тези бракове възпроизвеждат именната система, донесена от родните селища. Кои имена са най-характерни там? Страшно интересно е, че има много Димитър, има много Иван, има много Георги, много Стоян. Но по-важното, което искам да кажа е, че когато пристигат, когато се заселват в рамките на империята, администрацията на Руската империя е много добре организирана. Те ги регистрират моментално. Но регистрацията е извършена от чужденци. И много често се бъркат старите имена. Да кажем, Димитър става Дмитрий. Да. Или Андрей, нали, става Андрей Димитриевич или кой си. Тоест, ако не се промени първото име, се променя второто по нормата на руската именно номенклатура. Да. По-късно, обаче, се получава нещо още по-интересно. Когато трябва да се венчават и когато трябва да се кръщават в руските църкви, защото те моментално правят руски църкви, много, една малка част от свещениците са българи. Искате да кажете православни църкви. Православни църкви. Точно, не съм точна. Да, това са православни църкви. Няма разлика в православието, руско и българско, но има в номинацията. На много места свещениците са руснаци. Там, където са български свещеници, те спазват българската антропонимия, т.е. имената. Но където са руски свещеници, е самата руска църква. Те попадат под диоцеза на руската църква, започва да провежда политика на поставяне на руски православни имена. Да, окончание. Да, и така се получава, че една пена става Прасковия, например. Пена става? Прасковия. Нали, и до днес е така. И не само, да кажем, една стана е Степанида. Когато аз отидох в Кортен, възрастните жени ми казаха, ти не си българка, ти си стана, защото моето име е Таня. Казва, няма такава българка. И аз трябваше да ги убеждавам, че в България отдавна има и името Таня, като... Защото за тях Таня е руско име. За тях Таня е руско име, но той е Татяна и той е гръцко име. Но те това не го знаят. И в този смисъл... Ще ви кажа, просто, извинявай, че ще те прекъсна.